ЦИК излезе с окончателните мандати, кои влизат в 27 многомандатен избирателен район. Учениците от начална степен тръгват на училище от понеделник, отварят ресторанти също. Променят движението в Стара Загора заради неделния маратон. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Политическите новини. Централната избирателна комисия обяви окончателните резултати от вота за новия парламент и как се разпределят мандатите на партийните формации в него. Известни са имената на 11-те старозагорски народни представители, които ще са част от 45-ят парламент. Вижте! Окончателно Централната избирателна комисия обяви резултатите от вота за новия парламент и как се разпределят мандатите на партийните формации в него. Първа политическа сила е ГЕРБ с 25,8%, второто място с 17,4% е за партията на Слави Трифонов, Има такъв народ. БСП заема третото място с 14,79%. Следва ДПС с 10,36%, Демократична България 9,31% и коалицията Изправи се мутри вън с 4,65%. Данните са от публикувано решение на ЦИК. ГЕРБ получава 75 мандата, Има такъв народ 51, БСП 43, ДПС 30, Демократична България разполага с 27 депутати, а Изправи се мутри вън с 14 народни представители. Централната избирателна комисия извади от списъка на избраните депутати 6 души от ДПС и 2 от коалицията ГЕРБ-СДС след получени от тях заявления. Известни са имената на 11-те старозагорски народни представители, които ще са част от 45-я парламент. Ето кои са те. ГЕРБ СДС, Красимир Вълчев, Мануил Манев и Илияна Жекова. Има такъв народ, Станислав Трифонов или Иван Кючуков, Тихомир Тенев и Живка Железова. БСП, Георги Гьоков и Драгомир Стойнев. ДПС, Халил Летифов или доктор Тунджай Юстюрк. Демократична България, доцент Атанас Славов. Изправи се мутри вън, Майя Манолова или Светослав Колев. Централната избирателна комисия извади от списъка на избраните депутати 6 души от ДПС, сред които и кметът на Гълъбово Николай Тонев и 2 от коалицията ГЕРБ-СДС след получени от тях заявления. Темата COVID. Положителните проби в Старозагорска област за коронавирус са 128. Това сочат данните за изминалото денонощие на единният информационен портал. От началото на пандемията до момента в областта са установени 15259 случая. През изминалото денонощие са починали 136 души. От понеделник, 12 април, отварят ресторантите. 3 дни по-късно – молове и големи магазини. Децата от началната степен влизат в класните стаи също от понеделник. Министрът на здравеопазването Костадин Ангелов издаде нова заповед, с която изненадващо допуска отваряне на ресторантите от 12 април при капацитет до 50%. Последната мярка, която Ангелов беше въвел към 1 април, гласеше, че ресторантите могат да работят само в откритите си площи. Сега се връща режимът на работа, който действаше от началото на месец март. Дискотеките и баровете ще могат да отворят отново от 28 април, като отново ще са длъжни да спазват ограничения за капацитет до 50%. Моловете и големите магазини ще отварят след 15 април, същото важи и за игралните зали и казината. Със същата заповед се въвежда и новия график на ротация за присъствено обучение на учениците в основно и средно образование. Вече стана ясно, че децата от 1 до 4 клас ще се върнат отново в класните стаи от 12 април, понеделник. От същата дата до 23 април присъствено ще обучават и учениците от 7, 8 и 10 клас. Според текста на заповедта на Ангелов, учениците от 5, 9 и 12 клас ще се върнат в училищата си за 3 дни –
от 26 април до 29 април. Причината за това недоразумение е, че самата извънредна епидемична обстановка има краен срок и той е до 30 април. Все още не е ясно дали той ще се удължи и до кога. Още при предишната заповед за мерките, първа точка там е, че предлагам удължаването им с още един месец. Това заяви пред БНТ главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Започва лек спад, но няма как пандемията да се овладее до края на април. Вероятно ще се наложи мерките да продължат до края на месец май. Българският Червен кръст възстановява от 12 април курсовете по оказване на първа до лекарска помощ на пострадали при ПТП, съобщиха от БЧК. Възстановяват се и курсовете за кандидати за водни спасители и заверка на талоните им съгласно условията, описани в заповедта на министъра на здравеопазването и при стриктно спазване на всички противоепидемични мерки. Записването за курсовете може да се извърши чрез интернет страницата на Българският Червен кръст. Нови опции предлага мобилното приложение за градския транспорт в Стара Загора. Това съобщават от Общинска администрация. Какви са причините? Безплатното мобилно приложение за закупуване на билети за градския транспорт в Стара Загора беше обновено, съобщават от администрацията. От днес жителите и гостите на града ще могат да се възползват от новата функционалност на апликацията. Пътниците ще имат възможност да зареждат своите потребителски профили с билетни пакети, без да се налага да се редят на гише за тяхното закупуване. Предлагат се три варианта за закупуване на превозни документи. Пакет от 20 билета без право на прекачване, заредени на електронен носител – 18 лева. Пакет от 40 билета без право на прекачване, заредени с 36 лева. Пакет от 80 билета – съответно 72 лева. Целта на нововъведението е създаването на безконтактни възможности за обслужване на пътниците, ползващи услугите на градския транспорт. Алтернативният вариант предоставя по-удобен и хигиеничен начин пътниците да се придвижват в града. Припомняме, че мобилното приложение беше създадено като част от проект «Модернизация и развитие на устойчив градски транспорт – град Стара Загора, втора фаза», финансиран от оперативна програма «Региони в растеж». Нова акция стартира Пътна полиция. Вниманието ще бъде насочено към мотористите. Полицаите ще следят за регистрацията на моторите и скоростта, с която се движат. Заради табела, която не е поставена на определеното място, мотористът може да се лиши от правото си да управлява МПС за 6 месеца. Паричната глоба е 300 лева, припомнят от Пътна полиция. Временна организация за движението при провеждане на маратон Стара Загора 2021 година. Какво трябва да знаем за нея на 11 април неделя, вижте от следващото видео. Община Стара Загора въвежда временна организация на движението във връзка с провеждане на маратон Стара Загора 2021 за осигуряване на безопасност и спазване на реда за организирането и провеждането му на 11 април. Маратонът ще започне в 9 часа от булевар Цар Симеон Велики срещу сградата на общината, където ще бъде изграден техническият информационен център за получаване на стартови пакети. Трасето ще продължи по булевар Цар Симеон Велики на изток, след булевар Цвети Патриархи в Тими, след това по северната лента на булевар Цар Симеон по надлез Наталия и по северната лента на булевар Никола Петков. За времето от 8 до 15 часа на 11 април на територията на Стара Загора ще спре движението на личен транспорт в много пътни участъци. С алтернативният обходен маршрут за личен транспорт може да се запознаете с сайта на общината, предупреждават организаторите. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Приятни почивни дни!